Човека съдържат лековити бактерицидни вещества. Затова животните се движат ранени. Веднага след това един от учениците се провиква. Дайте да направим някакво училимо, но няма да на какво. И още часа по биология. Дайте определение на свойство отразнимост. Отговорът на един от учениците. Когато се разхождаме по улицата или когато някой не настъпи по ръката. Точно така съм се вълна. В училище се провежда родителска среща. В фоайето съм дава ученик, за да се прибере заедно със своята майка. Същият ученик се възмущава. Кой е измисли тази родителска среща само за да ме пресне? А сега прака включване от класната стая на 6 клас. Как ще сте? Вече станете сигурно. Класната Айде да правите място. О, да, извинете. Следва прака включване от класната стая на 7 клас. Добър ден, ученици! Виждам, че всички сте готови за работа. Имате учебници и помагала за работа. За сега ще ви изпитам целия учебник. Как ли бе? Ама госпожо, домашно. Тихо е, прокара така. Подварвачка така. Точно така. Първо ще проверим домашното, а после ще ви разходя по целия учебник. Браво, браво! Така, браво на баща ти. Госпожо, дядо ми го написа, баща ми го нямаше вкъщи. Къде ти е твоето домашно? Учител го изяде. Сега ще напиша забележка на кучето ти. Ще видим дали ще го яде пак. Сега отворете на страница 67. Какво връщате там? Отворете на страница 67. Какво казахте, госпожо? Коя страница? 67. Ами госпожата 100 пъти повтори. На 67 страница. 55 ли каза? Не разбрах коя страница. Страница 67, отворете сега. Запишете заглавието Свободата и смъртта на створението на прощаване 1868 година. Ще работим върху задачите, свързани с тази част от времето. Първа задача. Как изглеждат четниците, поели по пътя на борбата? Може ли аз? Може ли аз? Ако ли мале майноле, жив и здрав, стигна до село, жив и здрав, с байляк в ръка, под байляк лични юнаци, напети в дрехи войнишки, с левове златни на чело, цигляни пушки на рамо, с саби и змии на кръста. Ама госпожа, аз не чух на коя страница трябваше да отворим. Госпожо, да има ли байраци, който и нещо? И какво е лични юнаци? И напети, каквото и нещо. Госпожо, те има ли златни пари на челата си? Как така имат змии на кръста си? Бонек каза лошото ми, майгале. Ама госпожо, аз не разбрах каква страница. Като не си отваряш ушите на 4, то е така. То ще мръкне, докато разбереш. Айде сега да си поработите самостоятелно по задача 5. Така, докъде стигнахте? До кривата круша? Госпожо, тук няма нито крива, нито права круша. И ако искате да знаете, стигнах до никъде. Вие наистина ме нервите много. Как може такава тъпотия? Я помислете и кажете какви отношения има в цитата да стане лева наш Балкан. Госпожо, в цитата от стихотворението Стани юнак балкански внушава любов към българската валута. Кажи, Христо. Госпожо, аз не вдигах ръка, аз се чесах. Писна ли да ви кажа от вас? В този клас са същински